Hello everybody, аз съм Darkboy и днес ще играем на тези идиоти. Изчакни квадрата за начало, окей. Най-големия червен бутон. Супер. Правоъгълника. Два пъти червения. Фак, не запомних другото. Окей, връщаме се отново. Два пъти червения и след това веднъж зеления. Окей. 3 пъти синя и 4 пъти оранжевия. 1, 2, 3, сега 1, 2, 3, 4. О, супер! Снимката с котката, не с котките. Добре, натисни стрелката за нагоре веднъж, а тази за надолу два пъти. Добре, сега правоъгълника. Пак правоъгълник. Къде по дяволите е този? Ето. Не натискай червения бутон. Окей. Браво, много добре. Интелигентен. Или си умен, или имаш късмет. За да продължиш, натисни Хикс. Натисни жълтия бутон веднъж. След това синя и пак жълтия. Жълт, син, жълт. Добре. Тук какво трябва да правя? Усмихнато лице, буква R, патица. Буква R. Натисни по-малкия червен бутон. Добре. Ако искаш да опиташ отново, натисни бутона за... Окей, върнах се пак. Така, как да продължиш? Много просто. Внимавай. Натисни по-малкия червен бутон. Изглежда трябва да е тук, но ще натисна тук. Защо преди не ми стана там, боже? Ето не пак. Сега. Натисни по-малкия червен бутон. Защо не ми става по-малкия? Тук... ето го! Аз не съм го забелязал по-малкия. Светло синя квадрат. Добре, два пъти квадрат. Но... 2. Не натискай зеления бутон, окей. Чакаме. Браво, брат точките. Натисни зеления бутон, за да продължиш. Натисни номер 4. Натисни два овала, за да продължиш. Това. Натисни червената окръжност един път. Синя триъгълник 1. Зеления правоъгълник 2. Така, 1. Пак 2. Доста умен ще дойдеш. За да продължиш зеления кръг. Натисни зеленото... Фак! Добре, ще започнем от тук. Натисни зеления бутон, за да продължиш. Окей. 4. Добре. Червената окръжност 1. Синято. Но, за да продължиш зеления кръг. Бързо! Добре. Не натискам. А сега жълтия квадрат. Синия бутон 3 пъти. Мале, жълтия 2. Зеления 3. Синия и зеления по 3. Жълтия 2. Червения 4. Добре. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Защо? Изглежда този тест се оказа по-труден, отколкото си мислех. И всъщност не е труден, но трябва да се мисли. А в момента ме мързи да мисля. Може да снимам на Агарио или на тези идиоти 2. До скоро, пичове!